Здравейте, аз съм Геймен България и сега ще направя просто видео, което да ви попитам за тези, които знаете как се слага, как по най-лесен начин да използвате Facecam с Bandicam или с някоя друга програма, самия тая. Просто да питам, защото искам да го използвам за моите видеота. Всички ми викат Facecam да го правя. Сега ще ви покажа къде беше това. Сега ще покажа как ми викат всичките да го правя. Ето така, нали? Така. И нали ето така. Но неудобно е. Затова реших да ви попитам. Ако знаете как, моля, кажете ми. Благодаря все пак, ако знаете. И до скоро от мене. Чао, чао.